Епик момент! Пъти! И хора! Сега ще играме епик моменти. Готов? Да. 3, 2, 1, скачам. Мали, как? Аре ме оцелиме! Искам да ме оцелиш, да видим какво ще стане. Да, и аз искам да ме... Оцелиме! Оцелиме! Не мога да те целя. Добре, аре на 3. Раз, 2, 3. Давай, това мина много пред мене. Т.е. под мене. Раз, 2, 3, скачам. Не мога да те оцеля, бе, много трудно. На колко минавам? Готов? Раз, 2, 3. Чакай! Измамник! Ма той до мен. Раз, 2, 3. О май гад! Не съм ли добър? Васи! Ай пак! Раз, 2, 3 и... това мине до мене. Раз, 2, 3. Не успях. Раз, 2, 3. Къде отида? Раз, 2, 3 и падам. Я искам аз да се правам. Да те оценя. Я умри. Да, бе, да. Добре, да отиди горе. Умри. Как да отида горе? Аз не мога. Като умреш. Не мога. Аз ще спана до леглото. Добре, дай ми всички неща. До леглото ли? Да. Ето няма да се спанеш до леглото. Да видиме. Я виж ти. Чакай, искам. Чакай си взема лък и стрели. Чакай, къде е лък? Къде често се стреля? Значи е другия. Откъде ще скачаш? От булото? Целих ли те? Не. О, как умря. Давай, скачай. Кога ще скачаш? Отиди до булото. Не можах. Отиди до булото. Ама от самото плюле, бе. Да, бе. От Аз тук. там те стрелях. От тук ме стреля. Да. Ой, баси. Къде си? Аз не те виждам. Давай. От първия път. Про. Давай. Това мина. Къде си? Ето ме, бе, идвам. Аз съм баба. Ти кога скачаш? Давай. Скачаш. Не. 3, 2, 1. Ти кога скачи? Какво направих? Аз на едно пуснах стрелата. Раз, 2, 3. Мина до теб. За сега 1-1. Та хора, мисля да приключвам за сега, защото клипа стана много дълъг. И... Да, си игра епик моменти. Кога ще скачиш? Дай за последно скачи. И... Чао! Скачи за последно скачи. Клипа стана много дълъг. Човек, моят в момента е в действие. Давай. Добре, идвам. Кога скачаш? Идваме. Казвай когато скачаш. Раз, 2, 3. Давай пак. И раз, и 2, 3. Давай ти къде скочи. Това беше върха. Давай скачай. Ти къде се разби. И раз, и 2, и 3. И раз, и 2, и 3.
Е, там падна. И раз, и два, и три. Дай га ти и трито. Скачаме! Майко му. Как ми да прекрай мене? О, там що има вода, е? Да знам, аз се чуда. О, скачам там. И аз идвам. О, се бати рискованият. Е, се скачих. О, как ще умрем? виж. Пусо, как ще умрем? Елки ме там изкачва там. Виж колко айтеми имат. Идваш ли? Да, бе. Къде си? Ето. Тук ли си? То побила. Здрасти! Айто те. Скачи във водата и по водата надолу. Скачи във водата, е. Къде е тя? Е, тука. Къде? Ми тук има някакво фонтанче. Тук има някакво фонтанче. Но това тук ли е? Оцелях! Да бе, аз нямам никакви айтеми. Не за дълго. Да бе, аз нямам никакви айтеми. Той ще ме преби. Ох. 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 Ох! You've got an apple. Батика скача. Чакай, няма батерия. Мара, бе. Не. Не. Thank you за платформата. Колко хилт си? Макс. О, те нима преби, бе. А, да бе, голден меч! На колко си? Да му се не знае. Ето ти майка. О, про. Може да отиде натам, отивай натам. Аре бе! Ти сам си падна. Ти сам си падна. Какво направи, че ме целиш? Добре, аре, аз Аз качвам не искам горе. да ме целиш. Аре бе! Хело. Как си? Ана! Е, цъкай си само кръгчето. Еми ето! И той си пада. И да не си ме целил. Нема. Не, базикам се. Какво се опиташ? Йовук. Абе, не сме много И... на високо. Абе, не сме много високо. Абе, ние изобщо изкачваме лице. И не знам. Да, изкачваме се. Много, много бавничко. Аз падам. Как падаш, бе? Аз сам се изкачвам. Еми, гледай колко се отдалечих. Аз падам. То бъгва. О, ти падаш наистина. Чакай, да я спочнах да падам.
И Перла, и Стиван. Офу! Маленька чумра. О, какво е това? А какво е това? Това е къщичката. Ще се чупи толкова болно. Защото е под вода. Почна да умираш. Не идвай. Не, спрях да чупа. Ще се жертвам. Нема! Умря ли? Ще ти помогна. Умря ли? Не. Аз ще безкайна. Басия. Баста по така, що е? Стой там и си поемай дъх. Супер си. Какво стана? Паднах долу. О май гад. Аре, това ще бъде за епизода, преди да се замени за... Оня горе, за ставания. Замени за изоставания. О, не. Още не го изключвай, още не. Кое? Не изключвай клипа. Що? Е така за кеф. Не го изключвай. Само да ти пребия. Хората, това ще бъде всичко за клипа, преди да се замени за тоя. И чао.